Предаването е Бизнес Старт. Продължаваме с тема в студиото. Комисията по бюджет и финанси в парламента прие на първо четене предложението на ГЕРБ да се отложи с една година новият механизъм за формиране на таксата за битови отпадъци на принципа замърсителят плаща. Промените в закона за местните данъци и такси трябва да влязат в сила от 1 януари 2025 година и ако бъдат отложени, България ще подлежи на санкции от страна на Европейската комисия. Затова предупредиха от Министерството на финансите. Повече по темата коментираме сега с Димитър Бранков, съветник в Българската стопанска камара. Здравейте, господин Бранков. Здравейте. Господин Бранков, видяхме остра реакция от страна на работодателите срещу поредното отлагане на реформата. Защо бе провокираната? Защо се получи така? Ами ако мога накратко да характеризирам законопроекта, той е популистски, ненужен, противоправен и вреден. При това бих казал много вреден. Ние излязахме с обща позиция. Тя може да бъде открита в интернет пространството, на сайта на Стопанска камара, на други организации. Защо е ненужен този закон? Защото и в момента член 67, алинея 5 на закона за местните данъци и такси дава възможност на общините да приемат и друга основа, различно от тези три новите, новите от 2016, впрочем. Така че те могат да продължат действието на сегашния режим. Затова е необходимо само решение на Общинския съвет, което да бъде аргументирано, разбира се. По тази причина, нали, това предложение, което вероятно тръгва от представителите на общините, Националното сдружение на общините, практически не е нужно. Във втората му част на законопроекта предвижда така наречените отчисления за депониране, които в момента отиват по сметки на регионалните инспекции по околна среда и се използват за закриване на действащи депа и след експлоатационна грижа, се предлага тези пари да отиват в общините, с които те да финансират дейности по нерегламентираните сметища. Това изглежда на първи поглед много добре, но всъщност това стимулира депонирането и е в пълно противоречие с изискванията на рамковата директива за отпадъците, принципа за замърсителя плаща и, което е много важно, вие споменахте, и в момента има действаща процедура за нарушаване правото на Европейския съюз и ние сме заплашени от ежедневни санкции на ежедневна основа. Отделно, много важно да се отбележи, че така нареченият замърсителят, принцип замърсителя плаща, който е регламентиран в договор за функциониране в рамковата директива, нарушава едни препоръки на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие и по този начин заплашва нашето присъединяване. Неизпълнението на тези препоръки може да бъде използвано като претекст за забавяне на този процес. Има и много други импликации, които показват, че това е изключително вреден по своите последствия законопроект. Мога да вляза и в другите детайли. От 2013 година стои на дневен ред това по какъв начин ще се изчислява такса смет. Защо продължава този въпрос да не бъде решаван и постоянно връщаме темата кога ще бъде приложена реформата за плащането на такса смет? Всъщност от 2001 година Стопанска камара настоява. Имаме страшно много така действия в тази посока. Само ще спомена препоръки на омбудсмана на Република България. Решение за дискриминация на комисията за дискриминация. Многобройни дела водени във ВАС срещу наредби на общинските съвети. Изключително много инициативи. Даже ще спомена на сайта на Стопанска камара. Вашите зрители могат да видят до 2017, след което ни беше отказан достъп до данни, за всички общини, количествата битови отпадъци и събраните приходи. И там ще видите драстични разлики. 15 пъти разлики в събрани количества на жител и събрани такси, което показва лошо управление. Ние всички знаем как изглежда нашата страна. Курортите, планините, морето, нерегламентираните сметища и депа, както така популярно ги наричаме. Искаме да развиваме туризъм и да имаме една благоприятна среда. Защо се отлага? Отлага се, разбира се, общините в известна степен имат основание, като казват, че няма готовност. Къде точно няма готовност? Само 3-4 момента ще спомена. Първи много важен. Ние имаме пълен хаос в адресната регистрация. И това е така от 30 години. Това не е от вчера и от днес. На второ място, обмена на данни между държавната, централната администрация и общините
така наречения междурегистров обмен на данни Regics, на системата, която е известна на специалистите, не действа за общините. Така че те имат известни основания, но само в известна степен, защото тези проблеми са поставени не само от Стопанска камера, но основно от нас, включително с законодателни предложения, така че да се промени тази среда и тези режими. И то от повече от 6-7-8 години. Така че няма никакво оправдание за това забавене. Беше наречена от колеги от Националното сдружение на общините тази такса, новите основи, за които знаят вероятно вашите зрители в детайли, такса хаос. Хаос всъщност ние имаме в управлението на отпадците на общинско ниво и тук имаме проблеми с законодателството. И това предложение ни изправи отново пред това да се стимулира депонирането вместо рециклирането на и оползотворяването на отпадъците, на битовите отпадъци. На следващо място забавя прилагането на така речено принципите на кръговата икономика. Предстои ни въвеждане на депозитна система. Всичко това практически ще бъде блокирано от това предложение в неговата цялост и по последствията, които то ще има. Как ще заработи принципът замърсителят плаща? Принципът в конкретния случай означава, че задължените лица, гражданите, собственици на имоти и бизнеса, ще трябва да плащат на база на количество генерирано и третирани отпадъци, битови отпадъци. Трите основи, които са наведени в законодателство, само ще ги припомня. Те са на база или ползвател, или на база на турби, или брой, обем и честота на извозване на съответните контейнери. От тази гледна точка, нещо, което забравих да спомена в предложенията, които имаме законодателни, изключително важно е на управителите на етажна собственост да даде възможност да сключват договори за обслужване. Там, където има възможност, между другото, почти в цяла Европа това е масово прилаган метод. Има, разбира се, и други. Не искам да влизам в детайли. Слушали са и знаят вашите зрители, вероятно, за различни възможности и са ги виждали в практиката на другите страни. Така че, решавайки проблема с адресната регистрация, с функции на етажните собствености да действат от името на задължените лица, на ползвателите, обмяната на данни с регистрите е нещо, което силно се надявам, че в следващата година се случи. Но аз ви казах, от 8-9 години ние даваме решения, включително като нормативен текст, на които не се обръща внимание. Какви са техническите специфики, които съпътстват това предложение за справедливо изчисляване на такса смет? Вие споменахте различните варианти на това как да се изчислява каква е таксата, но как по-точно общините ще проследят количеството на отпадъците, което е едно домакинство? И в момента общите количества би следвало да се измерват на кантар, но там, макар че там е страшно много злоупотреби. Тоест общите количества, в това число по райони, начина на събиране и транспортиране на отпадъците са два. В най-малкия, как да кажа, в ограничен брой от случаи, общините разполагат със собствени общински фирми за управление на отпадъци. И там обикновено разходите са много по-ниски и ефективността е много по-голяма, отколкото при масовия случай. Знаете, когато се концесионира тази дейност и този тип услуга и се превъзлага. Така че общините в момента имат данни. Или ако няма данни, това е тяхна отговорност за реалните количества, включително по отделни райони на съответните населени места. Данни за честотата на извозване. Данни за ползвателите, те имат право на достъп до така речени домови книги на етажната собственост, където са длъжни управителите на етажна собственост да регистрират всички обитатели, ползватели, наематели, собственици, които живеят в своите имоти. Така че данни и в момента има възможност те да бъдат събрани, използвани и съответно проектирана съответната методология, която да приложи една от трите основи. Какво означава за домакинствата промяната в таксата за отпадъци? Защото знаем, че единият от аргумент е, че ще нарасне значително таксата или че няма да може да бъде справедливо изчислена именно заради това объркване в данните. По-скоро първият аргумент бих се съгласил до някъде, но той е следствие на лошото управление на отпадъците, защото няма допусканията, че едва ли не количества ще се увеличат след промяна на основата, която се прилага, с целят заблуждаване така на масовото, на общественото мнение.
Отделно от тук говорим преди всичко за добро управление. Примера, който ви дадах преди малко. Как ви изглежда разлика от 15 пъти в събраните такси, съответно направени разходи на глава от населението между отделни общини? Това означава лошо управление. Това означава липса на контрол. Това означава, защото в някои общини имаме точно обратното. Имаме добро управление. Аз споменах вече, ще там дори община Троян като пример, които имат собствена фирма за управление на отпадъците. И на ВИК, между другото. Какво е характерно в този случай? Характерно е, че контролът е много по-силен. Характерно е, че разходите на тон събран и третиран отпадък са много по-ниски. Данните там не се оплакват, че нямат данни. Между пропо, много от общините са кандидатствали и са взели средства по оперативна програма Околна среда, ПУДОС, така нареченото предприятие към за управление дейности по околна среда към ОСВ, именно за пилотни проекти за прилагане на новите основи. И някои от тях са напреднали много. И ние сега с това предложение ги спираме. Казвам, не го правете. Хума, те са похарчили вече парите. Видяли са резултати от тези пилотни проекти. Виждате, така се каже, светлината в тунела. Ние пускаме врата на тунела. Защо някои общини напредват и знаят как да се справят с проблема, други не? Тук влизам в тема, в която не съм специалист. Става дума за така се каже, доверието, което са гласували съответно гражданите на съответните общини. Добър кандидат, който си върши работата с отговорност, с визия, с перспектива. Затова много от кметовете ги избират по втори, трети и повече мандати. Така се каже, яснота за проблемите, яснота за решенията и твърда воля те да бъдат приложени тези решения. Защо настава такъв хаос с отпадъците и влизаме в една спирала, сами виждаме, на говорене. Знаем какво трябва да се направи, знаем какви са механизмите да се направи. Все пак цари хаос на това. Еми не, за съжаление, тук ако проблем е само в тази сфера, но аз ви гарантирам, че когато и област на политика или сфера на дейност да подхванем, поне тези, в които има известна компетентност, ще видите, че имаме пак така мащабни проблеми. И то дъвкани от десетилетия. Само пак ще ви припомня. Огледайте се какво става с отпадците около нас. Вероятно и вашите зрители знаят много добре, а може и не всички да знаят. И това предложение ни тика в тази посока, ни води в тази посока, че ние плащаме по два пъти, например, за отпадците от опаковки. Един път през продуктовата такса, втори път през такса битови отпадъци. Всяка една опаковка, хвърлена в сивите контейнери, в общите контейнери за битови отпадъци, практически ние плащаме два пъти. И това предложение ни води натам. За това кръстосано финансиране на дейностите за управление на отпадците. Блокира прилагането, споменах, на кръговата икономика, на разделното събиране. Ние имаме много нисък процент на разделно събиране, въпреки всичко. Висок процент на депониране, вече пари по програмата Околна среда не се дават за депониране. Така че аз не знам, когато това се гласува на вчерашното заседание, с пълно единодушие, което ме изненада, на база на всичките аргументи, които бяха споменати. Отрицателното становище на Министерство на околната среда, малко витиевато представеното, но все пак негативно становище на Министерство на финансите. Споменах, че това може да блокира нашия път към ОИСР. Ноември месец трябва да излязат решения в тази посока. Те могат да бъдат негативни за нас. Вероятно и на други основания, но и на това основание. Така че от тук нататъка аз бих казал какви са възможности за действие. Силно се надявам, че това няма да мине в парламентарна зала. Първи път, втори път, може би администрацията и експертите на президента трябва да се вгледат. И тези по околна среда, които са, и тези, които са икономическите експерти, правни експерти, на всички последици от този законопроект. И ако се стигне до гласуването в парламентарна зала на второ четене, да бъде блокиран с президентско вето. Кое затруднява увеличаването на процента на дела на разделното събиране на отпадъци у нас? Защото по мои наблюдения все още има много митове сред хората, които са в подкрепа на това, че няма смисъл от разделното събиране. Значи смисъл има. Най-малкото, това е безспорно. Да, най-малкото заради това, че увеличавайки процента на разделно събраните отпадъци, ако са създадени всички условия за това, ще спомня две думи в тази посока, то тогава количеството битови отпадъци, което отива за
общото събиране и транспортиране за системите, които прилагат общините, ще бъде намалено, респективно разходите. Тоест, това е най-прекият начин към намаляване на разходите. Други ефективни системи за събиране и третиране с контрол върху разходите. Включително казах, малките общини, според мен, не се нуждаят от концесионерите. Биха могли, вече зависи от териториалното разпределение на населените места, големината на населените места, разстояние и така нататък. Много, разбира се, фактори има, които да се отчитат. Но общините трябва да вземат тази дейност, така да се каже, в свой контрол, с една по-висока ефективност. Относно разделното събиране, разбира се, става дума за нещо, което всички се досещаме, за култура, за навици, разбира се, за условия. Вие, ако нямате близко до вас контейнери, така наречените цветни контейнери за отпадъци от опаковки, достатъчно на брой, а в някои населени места ги няма, няма сключени договори, вие трябва да ги пренасете от едно населено в друго населено място, за имоти, в които, да речем, имате в различни населени места, плащате съответните такси, но да се възползвате от възможности, които са създадени в други населени места или общини, не там, където всъщност е генериран отпадък. Така че става дума, за, разбира се, за комплекс от действия. Трябва ли да има по-широка и по-мащабна разяснителна кампания сред населението, именно за ползите от разделното събиране, за идеята на кръговата икономика? Разбира се, имаме нужда от това. Аз само ще спомена включително паци, които не подлежат на разделно събиране и вече зависи от отговорността и от културата на гражданина. Тези фасове, които ги виждаме, които се хвърлят навсякъде, сега в летните дни и призикващи пожари. Всичко това е просто на култура. И вие сте виждали, вероятно, шофьори, които пътуват пред вас, какво правят с фасовете. Те не подлежат на разделно събиране, не подлежат обаче на едно екологосъобразно поведение от наша страна към такъв тип отпадъци. Така че, без съмнение, такива кампании и пари, финансиране, затова има в организацията по оползотворяване, има достъп до ресурси към МОСВ. И е въпрос, може би, и така, знаете, че практиката е такава, да започнем от децата си, както се казва, и от рисковите групи, които генерират така незаконосъобразни практики при управление на отпадъците. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря за поканата. Димитър Бранков, съветник към Българската стопанска камара.